Добър ден! Здравейте и от мен. Ще започваме с следващата лекция. Това е Петър Петров. Това е Андрей Ганев. Ние сме тук да ви разкажем за нелинейното мислене и как може да го прилагаме в ежедневието. Всички ние живеем в едни модели на действие, на движение. Примерно животът е прекрасен, вярваме в това. Животът е гаден и вярваме в това. И никой от нас, така по-малко хора, се замислят за тези модели, дали можем да ги променим или не. Всъщност това, всеки един модел, днес много ще си говорим за моделите на нашето мислене. Това, всеки един модел е линейно мислене. Линейното мислене е когато правим А, Б, С и очакваме да се получи Д. Това е линейно мислене. Примерно линейно мислене, аз се разхождам, падам, ударям си коляното, потича ми кръв и отивам, прибирам се вкъщи, взимам една марка, слагам спирта на раната и очаквам да ми мине. Това е линейно мислене. Нелинейно мислене, вървя си, падам, ударям се, потича ми кръв от коляното и заставам челна стойка. Или си слагам молива зад главата или си обувам обувките наобратно. Това прекъсва модела на линията, прекъсва модела на мисленето и остава възможност на ситуацията да се развие по възможно най-добрия начин, като нямаме очакване в тази ситуация. Когато имаме очакване в ситуацията, тя е линейна. Тогава е модела. Правим А, Б, С и очакваме да се случи Д. Когато направим А, Б, Г и няма как да се случи Д отново. Ще се случи най-доброто, което може да се случи в ситуацията. Това най-добро, което може да се случи в ситуацията, не винаги е предвидимо от нас. То понякога може да се случи, понякога може да се случи, понякога може да се случи нещо, което е абсолютно не сме се сещали, че може да се случи. Всъщност, в днешно време много модерно хората да мислят. Мислят позитивно, мислят негативно, въобще не мислят. И в един момент ние сме имали клиенти, които казват, четох една книга, там пише, че трябва да мисля позитивно. Аз почвам да мисля позитивно и сам е супер зле. Нищо не се промени, оня ден си викам всичко наред, отивах на работа, понижиха ми заплатата, голям ужас. И в същия момент ние почваме да си мислиме, не е важно да мислиш позитивно или негативно, важно е да мислиш алтернативно, което всъщност е нов модел на мислене. Новия модел на мислене, който ние искаме да представим. По принцип всички ние имаме паттерни, модели. Те ни трябва за да общуваме. Модела любов, модела семейство. Това са заучени социални конструкти, които са окей, за да може да взаимодействаме помежду си. Само че в един момент ние се увличаме. Забравяме да помислиме. Това, което се случва в момента, се случва наистина или се случва, защото аз имам такъв модел. За мен ли това е проблем или то наистина е проблем? Какво ще се случи, ако аз не действам по този начин? Няма значение дали съм позитивен или негативен. Има хора, които са черногледи по принцип. И си окей с това. Да, и си окей. Те какво да правят? Трябва да се променят цялата психика, цялото начин на мислене. Не. Целта ни е да излезем от тези заучени модели, за да може да живеем с една житейска креативност. Ако се замислиме, всички големи представители на човешкия род, независимо от каква сфера са, имат един общ признак. Всички те са били големи творци в своята сфера. Може да открил някаква невероятна симфония, може да намерил нов закон в физиката. Всичко това обаче, досега той е предизвикал своите модели, този човек, и е влязъл в едно поле на креативност, на житейска креативност в неговата сфера. Това се опитваме ние да ви покажем, ще се опитваме да ви покажем следващите 40 минути, как да можете вие да го правите в ежедневието си. Всъщност ние в ежедневието сме супер креативни. Има много хора, които всъщност ние всички създаваме ежедневието си. Първо сутрин ставам, удрям се в ръба на леглото, след това си спускам четката за зъби, докато си мия зъбите, след това си спускам автобуса, след това отивам на работа, там колегите са супер гадни и след това отивам на театър, обаче театър затваря точно 2 минути преди аз да дойда и не мога да влезна. И общо взето това е един модел, който създаваме сутринта, като станем. Или другия вариант е сутринта ставаме супер готино ни шофьора на автобуса ни се усмива, контролера ни проверява, отиваме на работа, там някой ми рожден ден е супер приятно, минава всичко вечерта, се виждам с приятели, изкарвам си хубаво и това също е модел. Това е
Движим се в едни модели. Единствената разлика е, че нито в един, нито в другия случай, в този пример, ние имаме избор. В един случай ни тръгва добре деня и сме щастливи, в другия случай ни тръгва зле деня и сме нещастни. Това малко така ни кара да се натрупва в нас, поне в мене, когато ми се случва една такава неприятно усещане, че нямам контрол над нещата, че ако утре нещо се случи, аз съвсем няма да мога да реагирам. И тук започваме да си... И тук вече влиза нашия модел на мислене, който ние ни представяме. Защото когато стана сутринта и си удара малкия пръст в раквата и оттам всичко тръгне на зле, какво ми да след това? Обръщам се към раквата и я напсувам, защото тя е виновна. Къде седи там тази раква? След това отивам, примерно кучето нещо се мръдне неправилно и то ми е виновно. И в следващия момент неволно влизам в този модел, който е социално заучен. Ние трябва да сме негативно настроени към света, ако нещо се случи. И аз се спирам и си казвам, добре, какво мога да направя в тази ситуация? Примерно с кучето или с раквата. Мога да я се накарам или какво мога да го направя? Мога да й кажа, скъпа раква, извинете, ето заповядайте. Виждам възглавница, тази възглавница, защото виждам, че ви е явно по-твърдичко на душата, да ви се улекоти и си тръгвам. И тук нататък чупва целият модел. Не защото действието, което се направи някакво смислено действие. Няма никакъв смисъл. Тук ние много играем и работим с абсурда. Защото, както той каза в началото, очакванията ни пренапрягат целият резултат и ни го разбиват. Ако аз очаквам, че ще направя нещо, то ще сработи, в моя живот по голям случай не сработва. Сработва това, което не съм очаквал. И всъщност в този момент абсурдно ни освобождава от необходимостта да очакваме. От този модел, че аз трябва да имам очакване, защото ако нямам очакване, какво ще стане, нали? Да, всъщност нашите съзнания непрекъснато играят. Те много обичат да си развиват ситуацията. Ето сега пък ще отида на един фестивал, който е много готин, ще излеза на сцената, ще блъкна и няма да мога да кажа нищо на тия хора и супер зле и стичам преди да излезна и не мога да си кажа нищо. Или другото ми очакване, отивам на фестивала, излизам, разбирам ги супер готина лекция и към накарат на още 3 лекции. Примерно. И това са очаквани модели, които моето съзнание е изиграло преди да дойде тук. И аз очаквам да се случи нещо в тази ситуация. Или във всяка една ситуация, която се случва. И когато направя нещо абсурдно, нещо, което прекъсна си модела ми на мислене, аз просто оставам в едно пространство, където няма значение какво ще се случи. Дали ще си изкажа добре лекцията, дали след това ще се изложа. Няма значение, защото ще се случи. Аз знам, че ще се случи най-доброто, което може да се случи в тази ситуация. И съзнанието ми спирам да си играе, спирам да развива ситуацията, независимо дали в положителен или негативен нюанс. Защото абсурда, не е нито положителен, нито отрицателен, той е абсурд, не можем да го натоварим с очакване. И всъщност, нелинейното мислене или алтернативното мислене има няколко главни характеристики. Едното е, че правим нещо, което в принцип не бихме направили в тази ситуация. И второто е, по възможност, то да бъде възможно най-абсурдно или неадекватно. Което казваме, абсурдно или неадекватно не е примерно да наплюем шефа, защото това е неадекватно. Най-вероятно няма да доведе до резултата, който иска. Да, примерно за такава ситуация, тази пролет се разхождам с една приятелка и вървим си по улицата и някакви момчета, такива почват да ни викат, те мъжки, нали, нещо да си говорим, там нещо започват да ни закачат и нали, разстоянието се скъсява, нещо натяга се ситуацията. И аз казвам, съжалявам, момчета, аз се бия само в неделя от 3 до 7 вечерта. А то беше вторник или сряда и те са такива, нали, докато реагират и ние вече се бяхме отдалечили. Всъщност, можеха да кажат, да, окей, чакаме в неделя тук в 4 часа да се премерим силите, тогава ще да измисля нещо друго. Не знам, но въпросът е, че в момента, който направих нещо, което това не е нещо, нали, да ги наплюя или да избягам, защото това са варианти, които съзнанието ми е изгенерирало и знам, че може да се случат. Но в този момент аз решавам да направя нещо, което не е нито в техния модел, нито в моя модел. И всъщност това ми остана, получава се един момент на зависване на ситуацията, един момент, в който ситуацията просто застава, се едно спира. И ти в този момент можеш да направиш всичко. Да промениш нещо, дори несъзнателно. Всъщност има два главни момента, в които може да използваме нелинейно мислене, защото ние не обичаме думата проблем. За нас има комфортни и некомфортни житейски ситуации. Проблема е някакъв конструк, който сме си измислили. За него едно нещо е проблем, за мен е друго, което че само по себе си нещо не е проблем. Дори най-големият проблем. Той е субективен. Затова да вземем една некомфортна житейска ситуация.
Него може да действа на два начина. Първият начин е на едно по-базисно ниво. Кой въобще ни е казал, че тази ситуация трябва да е негативна? Кой ни е казал, че уволнението от работа е проблем? Защо трябва да е проблем? И ако се замислим на тази точка и тук си измислим нещо алтернативно като причина, защото за освобождаването от работа също може да значи, че аз ще много иззъби цяла година и няма да ми се налага да ходя за болекари да ме дълбаят, колкото и да не свързано това. Ако аз реша, че това за мен е по-добрия избор, колкото уволняването ми е голяма житейска драма, аз също от този момент се заставам на съвсем различно. Ако тук съм уволнен и това е проблем, тук съм уволнен и това е окей, ще го иззъби. От тук нататък ми отваря много по-голяма сфера за развитие, много по-голяма перспектива за варианти, които аз да си развия. Защото тук моделът, който социум ми налага е, ти си уволнен, сега трябва да ти е зле, около 3-4 месеца депресия, може би след това да почне да си търсиш още 3-4 месеца работа, което ако не е така за вас чудесно, но ние сме имали такива клиенти, затова казвам, че се случва нерядко. Докато тук заставам и си казвам, мога да нямам работа, но ще иззъби сега какво мога да направя. Всъщност всяко нещо, което се случва в нашето ежедневие, то ни взима нещо и ни дава нещо. Сега, примерно, това, че сме тук с вас, ни дава възможността да ви разкажем за тези неща и ни взима някаква възможност, примерно, да се качим на планината, понеже казвам, че е последния хубав ден за годината. И повечето хора обаче са фокусирани върху това какво ми взима ситуацията. Уволняват това ми взима финансите, взима ми взаимоотношения с колегите, взима ми усещането да се чувствам добре и пълноценен. Обаче какво ми дава това уволнение? Дава ми възможността да се обърна, да си почина примерно седмица, да си намеря нова по-добра работа, да отида в къщи, да се видя с родителите ми или нещо друго. Просто проблема на хората е, че повечето от нас ние фокусираме в това какво ни взима ситуацията, не това какво ни дава. Вторият момент е, ние все пак сме решили, че това е голям проблем. Взехме пример за уволнението, може всяко друго нещо, може да нямаме половинка в живота. Или ни е студено в залата. Да, може и ако сме решили обаче, че това все пак е проблем. Какво правим тук нататък? Ние сме влезли в този социален модел, в който явно нещо не е окей. И тук нататък логически почва да се развиват някакви действия, които колкото и да са така вариабилни, в смисъл, колкото и да има място за различни варианти, те се в негативни окраси. От тук нататък може да приложим отново това нашето алтернативно или нейно мислене, като си изберем в даден момент да кажем стоп, какво правя сега, какво мога да направя после, и ако това, което искам да направя после в този модел, какво мога да направя друго, което не бих направил? Всъщност това е главният въпрос. Какво не съм правил в тази ситуация? И тук да говорим, че това да е нещо велико, абсурдно, типа да притичаме голи полиците на мазани светеници. Което е вариант. Което е вариант, но някой от нас, мен не би било комфортно. Което значи, че в тази ситуация обаче никога не съм отивал. Какво не съм правил? Какво не сте правили в ситуация, в която се задумявали? Да, правим упражнение. Да го покажем. Първо има едно, значи това нелинейно мислене, то се развива, то се практикува, всички ние сме се родили с него, но сме забравили, че го имаме. Така че сега може да ви покажем едно кратко упражнение, което може да ви покаже точно това нелинейно мислене. С петте неща, да. Значи, може да от място, може да се разходите, да се раздвижите из залата, просто за 2 минути да се случи това нещо. Да направите 5 неща в тази зала, които никога не сте правили. Никога не съм си местил телефон от един джоб до другия. Никога не съм си ресал косата с портфела, нали? Никога не съм мирисал колоната. Няма значение. 5 неща, които никога не сте правили в тази зала. Сега го правите, сега ставате и правите 5 неща. Може на място. По-добре на място. Никога не съм прегръщал съседа в тази зала. Никога не съм си отварял четвърна в залата. Ето никога не съм. Никога не съм минал по сцената на залата.
Окей, това е едно много базисно, много лекичко упражнение, което може да го направите във всеки един миг. Всъщност видяхте как в едно толкова ограничено пространство, като вашия стол, който вие сте били в много театри, в много кина с подобни столове, но всъщност винаги, дори в къщи, където живеете, има поне 5 неща, които никога не сте правили. Никога не сте душили стената, никога не сте влизали в пода, никога не сте правили челна стойка на леглото или не сте плували в скрина. Не знам, хиляди са възможностите. Вариант. Единственото условие, което може да поставим тук, ще трябва да е нещо, което не е свързано с проблема, нещо, което няма... което пряко отношение към проблема. Да, и нещо, което няма как да натоварим. Няма как това, ако аз имам... Какъв проблем може да имам? Кучето ми се е разболяло. Ако кучето ми се е разболяло, това значи ветеринари, въобще чистене вкъщи и така нататък. Тази ситуация дори изглежда, че не зависи от мен. Въпреки че пак зависи от мен, защото моето отношение към нея влияе на ситуацията. Ние всички сме в едно, дори Юнг го е казал, в едно поле на колективно съзнавано, може конструктивистския подход да си ходя така, че ние създаваме своя свят. След като нещо ми се случва на мене, аз съм участвал активно в случването му, дори да не го осъзнавам. И какво мога да направя в този момент в тази ситуация, в която е един модел на болно животно, на болно куче, което не е никак приятно? И какво да направя? Ще плувам върху скрина. Нищо общо. Обаче, защо да не го направя? Защо едното действие трябва да бъде по-смислено от другото, при положение, че едното действие просто ще ни развесели, другото със сигурност няма да ни е кеф в него. Примерно да се ядосвам, че кучето е болно, защото това няма промени по никакъв начин ситуацията. Или докато другото може да не промени, а може да промени. Не е ли по-така, като перспектива някакси изглежда по-окей. И в самия факт, че аз правя нещо неадекватно, нещо абсурдно, не мога да очаквам. Когато аз не очаквам, оставам възможност нещо различно да се случи. Ние това правим. Не се опитваме да хванем ситуация и казваме, ти сега от тук, ще дойдеш тук. Да, не се борим с проблема, защото аз ако му кажа на Дрей, дай си тениската, дай си часовника и такива, той ще каже, няма да ги дам, дай ги, няма да ги дам и става едно дърпане, бутане, което не е окей. Аз му казвам, бе, при каквото искаш, нали? Ако искаш ми ги дай, ако искаш да ми ги дай. И оставам отворен за възможностите на случване. Може да ми даде и тениската, и часовника, портфела си, и всичко. Пък може нищо да не даде. Окей. Абсолютно. Всеки път, като се караме, по този начин потичат и абсолютно досадно, защото не може да се караме. Да. Но наистина точно така, физиката е наука, която е измислена за да се прилага в ежедневието. В смисъл, всички сме жертви на гравитацията в момента, независимо дали си даваме сметка или не. И закона, принципа на физиката, че всяко действие поражда същото по силно противодействие, важи и за нашите житейски ситуации. Ако аз един проблем, една некомфортна житейска ситуация, се опитвам да я насиля да се случи по някакъв начин, тя ще се опита да ме насили да не се случи по този начин. Абсолютно равните си права да се съществува тази некомфортна ситуация. И няма как да я променя, освен ако не взема от някъде да викаме тук двамата да бутаме. Но тя предизвика други другачи, да идват още проблеми и става неприятно. Защо ние трябва да прекусно да живеем в режим на борба? Това е много базисен режим. Всички животни, като срещнат мечката в гората, имат два варианта. Какво беше борба или бягство? Нали? Такъв е... смърт, да се представиш. Това е бягство. И ние по принцип, като видим житейска ситуация, действаме така. Или бягаме, дай само тук ще се изнеса, ще сме на работата, защото шефът е гаден. Шефът не е гаден. Надали жена му мисли, че е гаден или децата. Нещо в вас и в него прави тази ситуация между вас не гаден. Или примерно почвам да подавам жалби с шефа и ще го съдя и в крайна сметка той пък човека си вика адвокати и става кофти, защото никой няма се остави да го съд просто е така. И ние се задълбаваме в един момент, в който сме в алтернативната борба или бягство. Защо? А защо просто не сме да изберем да направим нещо различно? Да пратим едно писмо до въображаем получател, до Вселената, защото тя поне е толкова навсякъде около нас, което казваме, че разрешаваме на нашия шеф да бъде много готин и да отиде да си почине и се чувства страшно добре. Не му го пращаме на него, примерно. Пращаме на Вселената. Разрешаваме да си купи, не знам, нова статуетка някаква, защото той се кефи на тези неща. Обаче, чорапи? Супер, решаваме на шефа да си купи чорапи с пръщчета. Чудесно! Защо вместо да го съдим, не му решим да си купи чорапи с пръщчета? Какво правим ние? Ние сменяме своето отношение. От ела да ми дадеш, защото си много лош, аз отивам на ето вземи и чорапи с пръщчета, защото всичко е на 6. И отивам да си живея живота без да се боря с тебе.
това неминуемо ще промени ситуацията, защото ние на едно дори минимално ниво сме сменили нещо в себе си. А нямаме този опит. Нямам опит в ситуацията, когато аз подавам чорапчета на шефа ми. Не знам какво ще се случи в тази ситуация. Той може да ме уволни или да ме повиши или нищо да не се промени. Нямам го опита, значи нямам очакването как ще се развие тази ситуация. Това е примерно там, когато ви казах в началото, примерно, с което започнах, нали, падам, удрям се, нали, коляното ми кърви, аз правя челна стойка и спря да кърви. И следващия път, когато падна и се ударя, ако направя отново челна стойка, е възможно коляното ми да продължи да кърви. Защото това е, вече имам очакване. Отново влизам в линейното мислене. Не линейното мислене всеки път да правим нещо ново, нещо, което не сме правили в ситуацията. За да нямаме очаквания, за да можем тя да се разреши по най-добрия възможен начин. А и когато ние всеки път смислим нещо ново, ние сме непрестанно в едно състояние на креативност. Креативността е много, ако говорим с тия думи, много високо енергийно състояние. Всичките големи творци са били известни с това, че са били много жизнени или много сексуални, да няма значение, но са имали енергия, която и се поддържа това състояние. Никой не е бил зациклив да каже, както се седа тук ми е зле, дай да измисля нещо гениално. Всички са били в едно състояние на креативност, на една житейска креативност. Всички големи, не всички, това е много генерализация, но много големите дори кинорежисьори са крайно ексцентрични личности, защото те непрекъснато, несъзнателно, просто те са такива, претворяват тази житейска креативност за живота си. Нашата цел е да го правим съзнателно. Не да кажем, това сработи веднъж, сега всеки път, като имам много време, ще правя това. И то какво става? Отново влизаме в модела борба или бягство. И отново става линейно мислене. Да, всеки път мислим нещо ново. Всеки път на този стол може да мислите нещо ново. Във всеки един момент може да направите 5 неща на този стол, който никога не сте правили. Във всеки един момент, във всяка една стая, във всяко едно помещение, във всяка една ситуация. Важният въпрос е какво не съм правил в тази ситуация. Повечето хора, когато имат негативна, неприятна ситуация и правят едно нещо, правят второ нещо, после питат приятел, той им казва нещо, което при него е сработило. Те пробват да го направят същото и не става, защото понякога става. Обаче в повечето случаи не става, защото това е линейно мислене. Ние очакваме. Сега ще взема това хапче, ще ми мине главата. Сега ще сложа марля на раната и ще спре кръвта. Сега като подаря цветя на шефката и тя вече ще ме обича. Такива неща очакваме някакви неща да се случат. В момента, в който направим нещо, което не очакваме, не знаем какво ще се случи и ситуацията се развива по начин, който може да е... Между другото, ние сме имали такива клиенти. Идват да работим и казват, имам такава заявка и примерно да подобря отношенията с сегашния ми партньор. И обаче отношенията с партньора се разпадат. И клиентите се приемат, не, това е ужасно, това е най-лошото нещо, което може да се случи. Ние му казваме, да, обаче, виж какво ти дава ситуацията. Точно това е, за което си говорим много. Хората, не линейното мислене, да видим какво ни дава ситуацията. Ще направим още едно упражнение, което пак може да се използва като базисно. Много често, когато се видя с някой приятел и му каже, какво става, какво правиш? Той почва да разказва. Супер зле, нещата, работата са много гадни, шефа ужасен, приятелката е направила на мода, понася май се разделяме и вкъщи майка ми е супер зле. Да, разказваме си проблемите. И това ни се връща в хоби. И обикновено той ми казва, твоето не е нищо, чакай сега ти разкажеш за мен и почва. Кучето, болно, къде въобще. И какво се случва тук? Това се връща в хоби. Ако говорим за модели, които все пак ние трябва да имаме за да функционираме в този свят, ние имаме избора какви модели да си изграждаме. Всички види хора, които са много жизнени и щастливи с живота. Това е модел на поведение. По някакъв начин, съзнателно или не, те са си създали модел на поведение, който ги прави жизнени и щастливи в живота им. Същото и с хората, които не са. Същото и тук. Когато ние си разкажем проблемите, ние създаваме един модел на поведение, още една линия на поведение, която е проблемоцентрирана. Когато обаче се видим с някой и кажем, окей, днес за този месец ми случи много нещо, днес ще го разкажа от него. Това е малко извън. Създаваме съвсем различен модел. Но ако искаме да използваме, не линейното мислене, ще направим следното. Какво става? Какви проблеми имаш, може да разкажи ми? Ние едни семейни жабки подскачат на жълти квадратчета, докато колоните се обичат с микрофона. Нищо не знае. Това. Абсурден разказ е много
употребяема, много лесно засвояема и много развиваща креативното ни мислене техника, която е следната. Има един проблем. Аз ще ви го искам да някъде трябва да го кажем, все пак ще не сме казали, ще трябва да се стискаме. Обаче защо да не го изкажа така, че въпреки че знам за какво говоря, никой да не разбере за какво говоря. Той тук що каза, за какво ни разказва. За отношението с майка. За кое? За отношение с майка. Да, отношение с майка. Никой не разбра. Нямаше никакъв елемент в това. Относно моето отношение с майка ми. Имаше заклоните, всичко беше взето от средата. Това е първото ниво. Затова сега ще ви помолиме, двама по двама, както сте на столчетата, единия да се опитате да направите следното. Използвайки предметите от обикалящата ви среда, да навържете един разказ относно нещо, който синтетически обаче изглежда правилен. Има си съюзи, епизодчета и така нататък. Кратичко, 10-20 секунди, в който да разкажете на другия човек за нещо, което вие искате, но така че той по никакъв начин да не разбере и да няма никаква логика в това, което ми казвате, за да не знае за какво му говорите. Нещо по-дълго това, искаш ли да го покажеш? Да, дай ми ти точно. В един момент столовете подскочиха и отлетяха към лампата, която беше в пространството на чантата, която се опитваше да завземе табелката, която... В същото време всички малки чашки се скупчиха и си купиха по един шал, за да могат да се пазарят с него, когато пуснат ските на морето. Никакъв смисъл, но пък ако го разчастиме, синтетически си му беше перфектен разказ, нали така? Айде да пробваме. По 10-20 секунди. Без да се притеснявате, не мога да сбъркате, разбирате ли? Това е абсурдно. Най-лесно е да използвате предметите от стаята. Просто това, което ви направи впечатление, виждайте и включвайте. Окей, как се получава ли се? Или вече се говорите за други неща? Всъщност, правейки тази елементарна, абсурдна техника, ние правим това, че имаме една емоция относно една некомфортна житейска ситуация. И ние тръгваме там, тръгваме да разказваме. Обаче, почвайки да разказваме по този начин, впрягайки дясното полукълбо, цялата ни креативна част и така нататък, ние разбиваме, ако щете, емоционалното ядро на проблема. Това, което го прави проблем. И по този начин помагаме на своето съзнание, на своят мозък, на своите неврони да променят отношението към тази ситуация, а променяйки отношението, давайки това зависване, за което той говори в този момент, малко правейки нещо различно, а то дори не е малко, защото сме направили нещо, което в принцип не бихме направили в тази ситуация. Разказали сме разказ, който няма как да повторим, дори да го разкажем за същата ситуация отново, ние няма да направим този разказ. Ние даваме шанс на себе си и на ситуацията да се разчупи, да се случи нещо ново, да мине нещо различно. Всъщност това, аз съм сигурен, че всички сте го изпитвали, примерно като стоим и гледаме в една точка, без да мислим за нищо. Това е точно този момент на зависване, за който Андрей спомена. И всъщност тук има малко общо и ефекта на тоалетната, ако се сещате. Правите нещо 3-4 часа и не можете да го измислите. Просто супер сложно и в този момент, нали, поне сте спили 3 литра кафе и много течности, докато сте мислили и отидете до тоалет. И в момента, в който започнете да си вършите биологичните неща и в този момент бам, идея, вау, супер! И всъщност това какво става? Мозъка се фокусира върху физиологията ви, нали, да си свърши нещата и в този момент той се разфокусира от това нещо, за което сте мислили. И точно в този момент се получава това зависване. Момента, в който оставяме ситуацията, не я напрягаме, не я дърпаме, там това, което си говорихме за дърпането и за бутането на ситуация, там разреши се, няма, айде ситуация, разреши се, няма да се разреша. Тогава просто оставяме на мира. И тогава мозъкът ни по принцип работи в
Мозъкът ни е устроен да работи да търси, да намира възможно най-лекия път да се разреши ситуацията. Обаче ние, понеже използваме нашите модели на поведение и всъщност имаме ситуация, майка ни казва едно, приятел ни казва друго и това са модели. И тези модели спират ситуацията да се развие по възможно най-лесния начин. А в момента, в който се получи това зависване, някак се отваря една пролука и мозъка ни може точно в този момент да изгенерира най-лесния вариант за решение на ситуацията. Да, дали мозъка, дали подсъзнанието, за разлика от по някой път, не знам как се смята за подсъзнанието, но ние, в това, което ние използваме, смятаме подсъзнанието за един голям неизчерпаем източник на ресурс, на мъдрост, на житейски ситуации, защото всяко нещо, което ние правим, което видим, регистрираме, нали знаете, зрителния регистър, той всичко възприема. Проблема вече колко осъзнаваме от това, което възприемаме. Остава в подсъзнанието. И също това е една огромна база данни, която ние, ако се доверим, тя може да ни идва на помощ всеки един момент, когато се чувстваме застрашени или нещо в трудност. Тук искам пак да набегна на това. Най-важното нещо е, че ние не се борим и не бягаме от проблемите. Не се опитваме да ги контролираме, не се опитваме да ги махаме. Ние ги приемаме за свои. Значи, аз се чувствам притеснен. Не се чувствам притеснен заради вас. Защото вие надали да тук извикате и сега не искаш си Андрей. Аз се чувствам притеснен заради мене си. Значи това е мое чувство. Какво мога да направя? Мога да викам, махни се, разкаляй се, знам си какво, то няма да се. Мога да кажа, не, няма да идвам днеска, много съм притеснен, ще остана вкъщи и да не дойда. Обаче си викам, какво мога да направя сега притеснение? И сега да не си викам. И това не съм го правил за момента, но съм го правил точно реална случка, за това да ви го казвам. Беше много очакване. Много силно очакване. Няма да се случи накрая, тук какво всичко вече правим, всякакви щуроти, нищо не става, защо не става. И в един си викам, боже, аз съм такова очакване, няма как да стане. Къде има обаче нужда от очакване хората повече от мен? В Таити хората много очакват нещо да се случи и да им се подобри живота. Значи си командировам аз моето очакване в Таити, защото това има нужда от очакване. А то се справя много добре, очевидно. Да, то явно се справя много добре, сега го пращам там, дори мога да го направя шеф на дела на очакването за Таити. Абсолютно щуро. Обаче интересното е, че точно в този момент се трябва да ми пука. Точно 20 минути, 20 секунди се случи нещото, което толкова се мъчим да направим. И аз тогава забравих за това притеснение за този случай. Разбира се, притеснявам се още или имам очаквания. Но какво това? Винаги мога да ги командирам, мога да ги пратя на почивка. Винаги мога да измисля какво му трябва на това очакване, на тази емоция, на тази ситуация, защо и за тя при мене, какво иска от мене. Всъщност ние не казваме, спрете да мислите по линейен начин. Окей, тези модели си ги имаме, те ни трябват, за да работим, за да се виждаме, за да общуваме с други хора, за да поддържаме една структура семейство. Просто по някакъв начин, когато тези модели на линейно мислене не работят, просто даваме ви една алтернатива да видите, че всъщност има начин да се промени ситуацията. Не се борим с тези модели. Да, те съществуват, там са, неприятна е ситуацията. Просто знаем, че това, което се опитваме да ви разкажем днес е, че всъщност имаме избор, имаме възможност да променим тези модели на мислене, като ги прекъснем. Дали ще направим това упражнение с 5-те неща, които никога не съм правил в тази стая, или ще разкажа един абсурден разказ, или има много още техники. И тази просто ще видя какво има нужда тази конкретна ситуация, защото тя ще ме при мен, значи няма какво по-интересно да правим. Вие ако можете да сте в момента на Карибите, ще сте на Карибите, сигурен съм. Или ако можете да сте някъде, където много мечтаете, ще там. Може не точно в момента, по принцип. След като тази ситуация е при мене, що е при мене? Какво мога да дам аз? Какво ми дава ситуацията, какво ми взима ситуацията и оттам нататък какво мога аз да направя с нея? Аз какво мога да направя за нея? Вече не искам да я бия. Аз нямам отрицателното отношение към нея. Не искам да я разкарам, не искам да я убия, да я махна, защото тя пак е част от мене. Все едно да убия половината си черен дроб. Не става. Какво мога да направя за нея? Мога да я пратя на почивка, мога да й дам нещо, не знам, какво мога да има нужда една ситуация? От каквото си реша, мога да има нужда. Мога да има нужда от една бавачка. Имахме точно такъв случай с един много шеф лош и той се оказва, че този шеф просто има нужда от някой много да се грижи за него. Супер, дадахме му една бавачка, която се грижи за него и го пазеше и този шеф стана идеален. И не се наложи да се сменя работа, не се наложи нищо такова. Просто защото ние изведнъж какво мога да направим тук, от което не сме правили?
Какво сме правили? Ядосваме да сме шефа, търсим с нова работа и ни е гадно. Изведнъж си казахме, добре, ама той ние сме агресивни към шефа. Защо той пък да не е агресивен към нас, като и ние му връщаме същото? Какво му направим за него? Какво би имал нужда той? Това също е разбиване на точно този конкретен модел. Решихме, че има нужда от това и се работи. Имам още това. Хваляте вече. Добре. Така, всъщност това, което и той тук ще описа, в заключение, може би финални думи да кажа. Линейното мислене е за мен лично една непрекъсната житейска, не линейното мислене, една непрекъсната житейска креативност, която се питаш какво мога да направя тук, за да се, което не съм справил преди. И мога да го правя с действие, с тялото си, защото цялата ни система е тяло. Мога да го направя на ум, мога да направя на ум, мога да направя говорейки, мога да напиша едно писмо и да си повиша шефа, или да си повиша болката, главоболието, болестта или там каквото и да е. За да не влизам в този все пак малко по-примитивен модел, в който всички животни имат борба или бягство. Да се кача на ниво нагоре. Какво мога да направя? Точно това е момента, в който спираме на този момент на зависване, по някакъв начин издига над ситуацията. Поглеждаме от високо и виждаме, просто се усеща, не знам, може би на някой от вас се е случвало, много искат да постигат нещо, много правят всичко да го постигат и в момента, в който си кажат, писаме да се занимавам и в следващия момент то се случва. Просто това е пример за нелинейно мислене, което всички сте изпитвали. Това е точно линейното мислене. Искам нещо да се случи, правя това и питам приятели, нещо да се случи. Искам супер много да се случи. В момента, в който си кажа майната му да се случи каквото иска. Махам очакването реално. Да, позволявам ситуацията да се развие по най-добрия начин, тя се случва. Точно тогава. Но по някакъв път ситуацията е прекалено емоционална натоварена, за да си позволим просто да кажем майната му. Ако можем, е чудесно. Ако не можем да го направим, може да направим нещо абсурдно, което да ни помогне. Това е инструмент, не е нищо повече. Това е начин на мислене, защото никой от нас не е длъжен да бъде щастлив непрекъснат. Или да бъде нещастен непрекъснат. Това не може. Това не е възможно, не знам, може би е възможно, но се изискват външни стимули. Така че алтернативното мислене ни помага просто да излезем от един модел и да си изберем нещо и просто да го даде възможност това да се случи по някакъв друг начин. А винаги, когато се случи по някакъв друг начин, когато не е напънато, така то се случва възможно най-доброто. Това е доказано от нашата практика и не само от нашата. Аз всъщност нашата практика близо 3 години работа с клиенти и преди това работа с нас. Всъщност, абсолютно нелинейното мислене може да се научи, може да се практикува, може да се развие. Това не е нещо, което не знае. Само като заключение, всъщност някои неща можем да направим. Като се получи някаква ситуация неприятна, какво ни взима ситуацията, какво ни дава ситуацията? Какво не съм правил? Това е главният въпрос. Какво не съм правил аз в тази ситуация, за да остана да се реши сама? Като което няма общо. И както казвам ви, много, колкото по-абсурдно, толкова по-добре. Не съм си... какво беше? Не съм си ресал косата с портфела. Не съм си... Какво ли не? Не съм си правил плитка нагоре. Не съм... Каквото и да направите... Не си писал с четката за зъби. Да. Каквото и да направите в ситуацията, която не сте правили, това позволява ситуацията да получи този момент на зависване, в която мозъка да тръгне по най-лесния път на решение. Благодаря много. Да имаш 5 минути, вече. Може да скажеш вид с бавно. Въпрос. Само... Въпроси? Добре, айде въпроси. Имате ли издаден книги? Къде може да ви намери човек? Ние нямаме издадени книги. Имаме сайт, с който е lifenavigators.com. Ако напишете Сдружение Чудно, това е нашата неправителствена организация, в интернет ще излезем ние и там може да намерите информация за всички наши предстоящи и минали събития, проектите, които сме правили, инициативите ни. Сдружение Чудно. Да, иначе на сайта на фестивала, там в нашето представяне има нашия
Там е сайт. На сайта на фестивала, при нашите имена, има всичките ни ресурси. Аз ще кажа един вид за малко е другичък обаче. Окей, да. За самовношението, за нейното мислене. Баба Меца решила да се занимава с позитивно мислене, чела книжки, обаче нещо не разбрала. Било много яко. Да, и седнала да медитира. И медитира с тях, по време се доходи от туалетна и тя почнала, нали, не ми се сере, не ми се сере, не ми се сере, не ми се сере, не съм се насрал, не съм се насрал, не съм се насрал. Така че по някакъв момент няма как да се заблудиме за нещо. То си е така. Важно е какво друго мога да правим. Окей, благодаря.